Силвия Бозева, Габриела Колицова, Никола Тянков и Людмил Гетов са българските представители в бадминтона на Олимпиадата за глухи, която се провежда в момента в Самсун. Техен треньор е участничката ни в 3 Олимпийски игри и 6 пъти носителка на Европейската купа Петя Неделчева. Срещнахме се с нея преди заминаването на бадминтонистите ни за Турция, за да разберем какви са предизвикателствата в треньорската професия и какви са очакванията и за българското представяне. Наскоро се чудих с какво се занимаваш и прочетох, че се захванала с треньорска дейност. Харесва ли ти? Еми, доста интересно е. От близо месец и половина се отдавам изцяло на треньорската дейност. Това е, дето се казва, едно предизвикателство за мен, защото е доста по-различно от ролята на състезател. Тук вече трябва да отговаряш за самите състезатели и да поемаш инициативата изцяло. Разкажи ни за състезателите, които готвиш в момента. Еми, те са доста перспективни според мен. Ще видим, нали, резултатите в Турция как ще са. Те са 4 на брой, 2 момичета, 2 момчета. Силвия Бозева, една от най-опитните ни състезателки. Тя на почти всички състезания до сега са взимали медали с Гергана Барумова, но Гергана вече спря. И за първи път ще играе с Габриела Колицова в двойка. И се надяваме на един добър резултат, защото би трябвало да са трето-четвърто поставени в самата схема. При мъжете е малко по-трудно, защото там конкуренцията е доста по-силна. Ще играят както на единично, така и на двойки, и на смесени двойки. Там залагаме повече на смесената двойка и на двойка мъже. Какви са предизвикателствата? Кое е различното да работи с хора с увреден слух? Доста по-различно е. Тук трябва много повече обяснение, постоянно трябва корекции. Защото само Силвия горе-долу чува до някаква степен, но и там е доста трудно. Другите трима изцяло трябва да се обяснява всеки един елемент и постоянно трябва да си до тях, да им помагаш и да търсиме някакво решение на нещата. Намаленият слух по какъв начин промени усещането за играта, за самия състезател? Специално в нашия спорт, според мен, това е доста важно, защото те не чуват удара на опонента от другата страна, излитането на самото перо. И самите те трябва да преценят кога да се придвижат, къде да се наместят на самото игрище. И според мен те са едни доста добри в тази насока, защото те усещат всяко едно движение, къде да застанат, кога да са на правилното място. Ти поставил ли си се в подобни ситуации, предимърно слагал ли си тапи да видиш какво е усещането? Тук последната седмица на 2-3 пъти така се запушвам с едната ръка охото, но то е коренно различно. Според мен това е, няма как да се опише, но те се справят чудесно. Какво представлява тяхната подготовка? От кога ти си кажа, че се занимаваш от месеци и нещо с тях? По колко пъти на ден тренират? От месец и половина доцент Янева ме помоли да поема нейната роля, защото по принцип тя е треньор на националния отбор за глухи. И аз приех тази отговорност. И от тогава си тренираме всеки ден по 2 пъти, сутрин и след обед. Остава днеска ни е последната тренировка. Утре се заминава за Турция, там ще има пак 2-3 тренировки и се надявам в отборното да изиграят по няколко срещи, да свикнат с залата, защото там на нищо не разчитаме в отборното и вече в индивидуалното от 23-ти да се хвърлят максимално. Кое ти е по-трудно да си състезател и от тебе да зависи това, което се случва или да седиш и да гледаш отстрани какво правят другите? Според мен като треньор е доста по-трудно. Като състезател излизаш на игрището и дете се казва, каквото стане, даваш всичко от себе си, но резултата си е резултат. Като треньор вече ти трябва да организираш нещата, да напъсваш постоянно състезателите и да носиш все по-голяма отговорност. Изпадала ли си като треньор ситуации, които не си изпадала като състезател? Нужно ли да импровизираш, да четеш постоянно, да се образоваш? Определено. Вече аз завърших и НСА. И се надявам в бъдеще изцяло вече да се насоча към треньорската дейност и доста повече трябва да се отдели време дори в новите технологии, които навлизат в нашия спорт. И постоянно трябва да се образова човек във всяка една насока. Какви са новите технологии? Какво ново предлага спорта? Каква посока се развива? Бадминтона се надяваме след една година да сменят пак правилата. Искат да го направят още по-интензивен, до 9 точки. Но да видим какво ще се случи, защото конкуренцията в Азия пак стана неописуема. Европейците до някакво ниво
успяват да постигнат някакви резултати, но изцяло доминира Азия. Постоянно нараства бързината, постоянно някакви нови технологии, дори като пера и като ракети, постоянно нещо ново влиза в нашия спорт. Ти състезаваш ли се още в някакви състезания? Включваш ли се, мислиш ли за напред? Еми, общо взето се състезавам, но според мен скоро ще се отдам изцяло на треньорска дейност. Имаш 3 участия на Олимпийски игри, 6 пъти си носител на Европейската купа. С кое най-много се гордееш от състезателната си кариера? Реално всичко, което съм постигнала до сега, не е малко, но в моето съзнание изцяло се е запечатала Олимпиадата от Атина. Там резултата беше доста добър и всяка една Олимпиада за мен е това е върха за един спортист. Няма значение мястото, което е заел. Самото състезание, че си там е нещо невероятно. Има ли нещо, за което съжаляваш или просто всичко те е направил човека, който си в момента и не би върнала нищо? Според мен няма за какво се съжалява. Гледаме напред и живота е пред нас. Миналата година се омъжи. Това промени ли по някакъв начин живота ти, виждането, перспективите, плановете? Ами, не мога да кажа, че някаква сериозна промяна се е случила, но всичко е нормално. Надяваме се в бъдеще и деца да има и така. За какво мечтаеш сега? За един състезател е ясно, желая да постигна най-високите спортни върхове. Но ти сега, каква е голямата ти мечта? Реално сега мечтата ми е един така добър състезател като мен сега да се отдаде изцяло на треньорството и в треньорството още по-големи резултати.